Здравей! Днес ще те срещам с Христо Стоянов, създател на най-полезният сайт в България LifeHack.bg, на клуба MasterHack и сайтът за мъже KingsmanBG. Може да използваш кода непримиримите 30 off за 30% отстъпка за Presentation Leader Masterclass на Християн Стоюков, където ще получиш всичко, което ти е нужно, за да планираш, структурираш, създаваш и изнасяш впечатляващи презентации. Въжи само за цялата мастер-клас програма и само за 5 човека. Ако имаш непримирими истории и желаеш да ги споделиш, свържи се с мен и следващият гост на подкаста може да си ти. За всякакви мнения, критики и препоръки, ще се радвам да ми пишеш във Facebook страницата Непримиримите подкаст, като всяко твое мнение е изключително ценно за мен. Сега те оставям с Ицо. Здравейте, благодаря много, че откликна. Разбрах, че си труден за гостувания по разни предавания, затова за мен е изключително чест и за слушателите, че ще мога да чуя твоя невероятен живот и истории. Благодаря ти за поканата и за вниманието. Искам да започна първо, тъй като основно впечатление, че си с добронамерен характер и първият ти бизнес е именно това, желанието ти да споделяш с добри намерения да предоставиш книги на достъпни цени на другите хора. Откъде идва тази ти черта? Ами, то добронамерен характер, да, обаче имаш и комерциален характер, нали, ако трябва да съм честен. Ими, просто тогава бях останал без работа и трябваше да измисля нещо. И реших да комбинирам, нали, от един вид някаква така добронамереност, която обаче да облека в цена, нали, все пак. Да е някаква справедлива сделка. И да не е, защото ако си всичко е безплатно, ли, някакси не е справедлива сделката. И така, макар че не, то не беше тогава много легално, но и до ден днешен, така като се върна назад, това беше така, беше тръгнал да става много успешен бизнес модел. И просто го спряха, нали, в ръцете на силите. Да, но това, че имал и бизнес характер, не променя факта, че е с добронамерена цел. А и другото, което аз като теб съм и доста съвестен, по какъв начин подходя, стартираш нещо. Ти мисля, че си по-съвестен от мен. Да, аз със сигурност. Аз примерно нямам смелостта да започна нещо нелегално. Та, с каква... Значит, по какъв начин стартира? То да ти кажа, нелегално е много относително понятие. Всъщност, нелегално, ако бях го спорил в съда, щяха да паднат всички тогава, нали, обвинения, които имах, защото първо, че тогава ГДБОП нямаше компетенцията да направи експертиза на всички неща, които беше събрал. И второ, че съдята, даже той им го каза тогава на прокурора, че ако не бяхме се съгласили на споразумението, то просто тогава няма възможност за адвокат. Всички доказателства, които са събрали, са нищожни и всичко ще падне, но не ми се рискуваше. Исках да приключи целият този филм. И затова нелегално е много относително понятие. Нали, може да се окаже, че не е било толкова нелегално, нали, всякакто го погледна назад. Но както е. За съжаление си бил принуден да започнеш с този бизнес, тъй като си напуснал работа, след това си търсил, не си успял да намериш. Но кой знам, в Русе в момента ситуацията не е розова. В онзи период не знам каква е била. И ще ми се да разкажеш за период, в който едва ли не си бил опрям до страната. Нямал си друго решение. Ами, то в Русе още дето ситуацията. То беше при 10-12 години. Още дето малко по-добре, но не е много коренно различно. И ми какво се случи? Съвсем това се случва сигурно на много хора. Не им харесва работата, не са удовлетворени. Деца вика мразата. И аз тогава реших да напусна и смятах, че ще си намеря работа доста по-бързо. Обаче не се получи точно така и половин година стоях без работа и трябваше да измисля нещо. Преди това обаче на по-предна работа бях си купувал много книги за продажби, за маркетинг, за психология, всякакви неща, които могат да обогатят. И тогава ми хрумна тази идея, че тия книги, които бях тогава много скъпи на пазара, една книга беше 20 лева, нали, доходите не бях чак такива, и имаше нужда, имаше празна ниша, нали, тия книги да са електронни, да са доста по-евтини, и аз тогава за това го направих.
нелегално, нямах възможност тогава да купувам права. Той сега даже май 10-12 години по-късно тая ниша все още никой не е хванал, точно заради не защото никой не се е сетил, ами защото не е толкова лесно да вземеш толкова много права на толкова много автори, и то за аудиоформати. Макар че сега виждам, има така сайтове, които вече решават този проблем и пускат аудиокниги. Не аудиокниги, ами книги с електронен формат. И така, затова го направихме тогава, този сайт bookbg.net се казваше. Тогава в Google беше много лесно да се класираш на първа страница, бухаш много съдържание. Аз бухах съдържание от предговорите отпред. И изведнъж почнах да се класирам наред с големи книжарници. И те тогава затова влязох в поле зрението. И така, след известно време приключи това приключение. Друга твоя положителна черта. Положителна, може би, до някаква степен от търпението. Него откъде си го придобил? Ами, да ти кажа, не знам. Просто имам в главата някаква картина, представям се как трябва да стане и докато не стане, не спирам да драпам. Мога му кажеш търпение, ама не знам дали точно търпение. Имам си някаква визия и искам си да се получи. Докато не стане, не мога да седна и да се успокоя. Това е може би. И в едно друго твое участие споделяш, че ако има филм за теб, ще се казва мъчи се и накрая успя. Но си има много труден период и си мислил да се откажеш преди да стартираш с монетизацията на Lifehack. Ще ни проведеш през най-трудните моменти. Точно какво е довело до това да се занимаваш 7-8 години с него и наистина да си мислиш да се откажеш? Ами е тая визия, която има в главата, която днес примерно е реалност. Обаче то е много трудно, защото правиш, отделяш време, цялото свободно време, съставаш някакви неща, ти мислиш, че са много яки, ама то другите не мислят така, никой не го вижда или малко хора го виждат, не е геометрична прогресия да избухне изведнъж, а е много плавна крива, която съдържанието не е такъв тип скалируем бизнес, който да го направиш за 6 месеца да избухне. То е много бавен бизнес. И за хубаво или за лошо, аз не знам, защото точно този бизнес избрах, може би защото ми харесва да го правя. И затова се занимавам с него, но наистина има моменти, в които просто ми е писвало, защото това е адски много труд. Има си цена цялото това нещо. Хубавото е, аз казвам още неща, но хубавото е, че почти никой друг не би зафанал да го прави. И оттам идва уникалността и ексклюзивността на цялата работа. Защото ако всеки го прави е лесно, то тогава нито ще е толкова ценна марката LifehackBG, нито толкова ще се оценява съдържанието към момента, нито нищо. И това така, след моментите на спадове, може би ме е вдигало. Това е тая визия, която съм си имал за как трябва да изглежда сайта, как искам да бъде. Спомена цената и казваш, че за да си успешен трябва да платиш висока цена за това. Ти каква цена плати? Висока цена. Не отделяш, не отделям и все още достатъчно време на приятели, на семейство. Сега няма да влизам в подробности, те си моя работа, но цената е висока най-вече от тази гледна точка. Че за да стане нещо, то само да погледнеш големи спортисти и някакви успешни хора, докато не се отдадеш целия на нещо, то е посредствено. То не става така, както трябва. Обаче, за да се отдадеш цяло на него, трябва да си платиш. И аз си плащам и до нея нещо, но то това си е избор на всеки. Никой не ме кара на сила да го правя. На мен много голямо впечатление ми направи, че казваш, че половина част от успеха се нарича късмет. Проучва си от това? Аз харесвам много един автор, Насим Талеб. Не толкова на късмет, колкото може би на някакви стечения на обстоятелствата, на случайност. Някои ми викат късмет. Според мен това е важен фактор. Къде и кога ще попаднеш? В какво време? При какви обстоятелства? И така нататък. Това в комбинация с някаква амбиция, може да стане нещо, да се получи уникално.
може да стане обратното. Обстоятелствата и случките около теб, нали, да те спрат колкото амбиция да имаш. И така ми се струва, че има известна доза късмет във формулата на успеха. Примерно, ако може да се каже, че има формула. И ти в кой момент прибегна до нуждата от назначаване на екип? Ами, аз по принцип не обичам да работя с някой. Значи, отстрани може да изглеждам екипен играч, но аз съм one man show. Не обичам да работя с някой, защото първо ми е трудно да му го предам това, което ми е в главата, за да го направи човека, което проблема е в мен, нали, не е в човека. Отделно, в някои направления смятам, че работата в екип е прекалено надценена и ресурс, който някой път може да се спести. Обаче идва момент, в който вече не смогваш. Когато стартирахме клуб Мастърхак преди 3 години, тогава вече почна и много административна работа, издаване на фактури, обслужване на клиенти, съдържанието трябваше да е повече и все така качествено. И вече няма как сам. Нали, дори да стоиш 24 часа само това да правиш, няма как да стане. И тогава, нали, дойде нуждата от екип. И въпреки това аз пак се забавих, защото наистина трудно допускам някой да работим заедно, да го допусна до сайта, до това как аз правя нещата, да му се доверя и така нататък. Слава Богу, нали, в лицето на Ангелина и на Кристомира се намерих така двама човека, на които, нали, мога да доверя изцяло вече това, с което се занимаваме и да разчитам на тях доста сериозно. А с какво двете те спечелиха, за да им се довериш? Ами, първо с отдаденост. Изключително интелигентни дами, готови да учат, не ги мързи. Аз, примерно, никой не съм ги ограничавал. Нито съм слагал работно време, нито нищо. Всеки работи, когато ме, нали, просто ти поставяме някакви цели и задачи. И въпреки това, те работят много повече, отколкото би работил един човек служител на разработно време. Това е, нали, тази отдаденост. Другото, което е също, може би, 50% е това, че тия хора успят да ме изтърпят някакси, защото аз съм изключително труден за работа. Аз никога нищо не ми харесва. Те се стараят, наистина дават всичко от себе си и аз казвам, това за нищо не става. Нали, някой път изключително тежък случай съм, но те въпреки това, нали, стоят до мен и ме подкрепят, които съм им адски благодарен. Съмнявам се, че някой друг може да изтърпи това нещо. Нали, просто обективно, ако се погледна отстрани, много е тежка работата. Също така си имам склонност към микроменеджмент, което е изключително вредно. Значи, ако му слуша някой менеджер, който и да прави, да избягва микроменеджмента, аз така ми е като някакъв като пушенето на цигари. Нали, трябва да го откажа, ама трудно. Те с това, нали, го изтърпят по някакъв начин и продължават, нали, да ме подкрепят. Общо взето е това. Вярват в това, което прави лайфхак и аз. И харесват, нали, това, което правим. Също е голям фактор. Ето много, тъй като си много зает и знаеш, че някои неща ти пречат, но въпреки това ги правиш. Защо не спреш, примерно, с подравняването на текста? Знам, че имаш проблеми с начина на изглеждане на статиите. Да, и до днешен. Това е просто ме вдесява тотално. Еми, навик е просто, разбираш ли? Иначе шага съм някакъв робот. Ако си така, как да се отстраня всички лоши навици? То това е изключително емоционално натоварващо. Да се мъчиш да се отстраниш всички навици. Еми, от друга страна пък никой не се занимава с подравняването. Ако влезеш в 99% от сайтовете, типографията, например, е тотал щета. Трудно се чете. Изобщо не е положено усилие. Ако отвориш една статия, примерно от новите, защото старите също имат проблеми, отвориш една статия от новите или приемал материалите ни и сравниш, то е коренна разлика, човек. И това, най-малкото това ни отличава. Това даже не мисля, че е някакъв вреден навик, ами е задължителна част от нашия стандарт. Нали, все пак, ние това съдържание е платено, ами трябва да направим и както трябва, не само като съдържание, но и като да изглежда добре. Аз също не смятам, че е вреден навик, но това са твой дом, аз като прочета. Да, и тогава може би сме се изпървали. Какво ти кажа? Ти утре да ме питаш, за това си му ще кажа нещо по-различно. Но в момента това ми е... Но и с просто око се вижда, че
обръщаш внимание на най-малките неща. Надявам се хората да го оценяват и читателите, но в последно време се занимаваш само с LifeHackBG, напусна работата. Да, да. И по какъв начин в момента протича един твой ден? Ами, в момента всеки ден е борба, нали, да си направя някаква систематизация, нали, да мога да включа всички неща, които са ми в главата. Първо сега искам да пусна много нови неща, продукти, аудио, абонамент за аудиостати, платформа за курсове, нали, имам уникални идеи в главата, които са изключително полезни. Нали, сделката ще е много справедлива за всеки, който се възползва. Обаче, нали, то не може само да работиш, нали, искам да включа и спорт през деня, напоследък успявам 2-3 пъти в седмицата, нали, трябва да деля време на близките хора до мене, имам дъщеря, там гледам да съм стриктен, там зарязвам всичко. И опитвам се да се систематизирам деня, всеки път нещо се обърква, правя си план, то не протича както трябва, но... Може би повечето хора са така. Различно минава, ако не трябва да ти го обобщя. Само сутрините минава по един същ начин, прави си кафе и сядам за половин час пред лаптопа. Аз лично нямам обяснение защо, въпреки усилията, които вкарваш, твоя живот като учили малко се различава от тези на успешните предприемачи, въпреки че това, което правиш, смеля твърде успешно, що е най-полезният сега в България, то ти вътрешно за себе си имаш ли такова предположение, защо не се получават толкова бързо? Според мен, не че не се получават, според мен това е нормалният естествен ход на нещата. Това, дето го гледаме лъскавото, и аз затова избягам да се появявам, защото аз не мога да се пречупя така да се правя на толкова успял, колкото не съм. Какво съм успял? Успявам да си изкарам прехраната, да съм по-свободен, нали, в такъв смисъл да не ходя на работа и някой друг да ми казва какво да прави. И това е успеха за мен. Аз съм тръгнал, не съм изкарал милиони да кажа, ето аз съм милионер, аз съм успешен, аз ще ви кажа как да забогатеете. Това за мен е някаква утопия, която тези, които виждаме, че уж е така, не е точно така. В смисъл, нали, аз имам и някаква малко по-вътрешна информация, нали, не мога да тръгна да изляза и да почна да се преструвам. Успешен предприемач има толкова много по-успешни от мене, които са и по-организирани, и така си правят нещата, че първо те работят в хиляди пъти по-малко за същия резултат, аз, което при мен е голям недостатък. Така че да, продуктът е успешен, продуктът ни е уникален, няма такъв продукт на българския пазар, но да кажа, че съм много успешен предприемач, всеки ден се борим за вниманието на нашите читатели. Лесно ли взе решението да напуснеш последната ти работа? Не. Не го взех лесно, но мислех си, че ще дойде момент, в който така изведнъж, от днеска за утре ще стане, то така стана. Иначе доста време го мислех дали, кога. Аз знаех, че го направя. Просто се чудих за момента. Избрах си един момент, когато клуба наистина така взе да тръгва нагоре. Видях, че хората го харесват. Повтарят си абонаментите, стоят вътре, препоръчват го и си казах, значи няма какво да стане. Особено ако се отдам 100% на това. И така, макар че работата, която имах, тя права работа мечта. Голяма компания, работиш със социални мрежи и маркетинг. Моето работно време беше до 3. В компанията ти осигурява всякакви неща. Супер беше, но не си свободен. Сега съм по-заед, по-не съм свободен, ама никой, нали, не ми казва какво да правя. Две робства са, но човек трябва да си избере на кое да бъде роб. А след като напусна работата, ти имаш дълг към читателите, но усещаш ли някакво напрежение, че на качеството, което трябва да предоставиш, допълнително напрежение? Какво имаш предвид? Забелязал съм при спортистите конкретно, като аз се интересувам от спорт повече. Има много... хора, които се представят отлично на тренировка. Да не паднат под нивото си? Да. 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 Абсолютно. Поне при моята работа, аз не гледам да е по-добре от предния материал. Да е по-цветно, или да е по-добре направено, или да е по-синтезирано, да е по-рязано, да е по-практично, да е по-добре от предния материал.
винаги го има това стремеж при мен поне. Нямам такова притеснение, защото като гледаш винаги да е по-добро, ако се притесняваш. Откъде идва този стремеж за постоянно развитие? Еми искам да съм номерено оттам. Оттам идва този стремеж. Но това си его. Ами аз съм, ама той хората не спът. Зад мен мога да дойде някой. Нека да му е много висока летвата. Ако се отпусна и си повярвам и почна да обяснявам колко съм велик, е там ще бъде най-голямата грешка. Е там ще приключа филма. Затова всеки ден съм мъча да съм по-добър. Имаше една статия, 101 урока, които научих от LifeHackBG, кой смята, че е най-големият урок, който научи до момента от MasterHack след създаването на клуба. Ами, колко най-голем урок, сега ще ти кажа това, което ми идва на прима виста. Сигурно имам много по-големи уроки, които съм научил. Най-големият урок може би е това, че няма стане от един ден, иска си време, така времево натрупване, трябва да се съобразяваме с пазара, на който сме, не може да слушаме някой човек да ни каже някакви неща и ние да му повярваме, да си мислим, че е всичко, което ли ти се яде. Иска си търпение, успеха на каквото и да било не става за един ден, нали, той става за един ден, но се работи за него с години. Това са може би най-големите уроци. Бавно, трудно, особено в бизнес, който не е скалируем. Така че ако някой ще тръгна да прави бизнес, моят съвет е да гледа да е скалируем, бързо скалируем, защото иначе има голяма вероятност да се откаже някъде по пътя, преди да е успял да избухне бизнеса. Друго качество, което определяш за недостатък е, че не можеш да се справиш с 2-3 дни под една мишница, но въпреки това си захвани с Kingsman друг проект. Какви са следващите предизвикателства пред него, тъй като по едно време спря да го развиваш, да вземаш с него, но напоследък отново активен? Ами да, този проект ми е много на сърцето, много си го харесвам, няма такъв сайт също, нищо е празна, поне това, което се описаме да правим, да възраждаме някакви ценности, нали, не само при мъжете, но и по принцип. Обаче тая един семи се изплъзва от едната мишница и сега пак толкова много неща има в LifeHack и MasterHack, че смених дизайна на сайта, стана си много, много добре. Имам уникална статия в черновата, примерно, която са каня да пусна от 3 седмици. Еми не стигам до нея. А е много яка. Тя не е само една, има доста статии, които са планирани там. Но и за него ще трябва много време. А сега, като само с бизнеса занимаваме, нали, трябва да делим време на това, което изкарва, което ще покрие разходите на този бизнес. И тая един е малко така пак се поизплъзва. Но там може би няма да се справя сам и може би ще трябва да търся някакви партньори, защото ми се иска този проект, нали, да се развива. Дори да не е с печалба. Там това не е на всяка цяло. В връзка с това, готов ли си да направиш нещо въпреки твоите принципи? Какво имаш предвид? Нещо, което ти не си съгласен, но за сметка на това проект да се развива. Било то LifeHack, MasterHack и Kingsman. Не, не, не. Аз затова и рядко работя с някой. Защото не искам някой да се налага или да ми се налага или да ми казва как да го развивам. Искам аз да решавам тия неща. Ако аз трябва да решавам тия неща и знам, че проектът ще тръгне добре въпреки някакъв си мой принцип, честно казано, не знам. Може да се изкуша, може да не се изкуша. За момента не съм се изкушил. Но то зависи от предложението и от срещата. Не знам, не знам. Зависи си много. И това съм напоследък разбрах, че може би не съм научен да уча. Ти четеш страшно много материал. По какъв начин подбираш най-важното и кое знаеш, че е най-важното, тъй като на всеки човек различни неща му влияят и всеки човек определя различни неща за най-важни. Ами, точно това, което ме питаш, е най-голямото предимство на клуб MasterHack, примерно на платената ни част. Защото там един материал се прави на седмица. Аз правя LifeHack BG от 10 години. През това време съм събрал изключително ценни ресурси, източници, сайтове, подредил съм си ги, знам къде има ценна информация. Зад гърба ми има едни от най-добрите книги, преведени на български, там също черпя информация. И първо през тази седмица, в която правя материала, аз сядам и отсявам всичко. И почвам да се съпитам сега. Това как мога ли аз като го приложа нещо да ще получи? Мога ли да го приложа? Или е просто ала-бала и някакво клише, дето всички пишат за него. И така лека по лека се отсява. Много трудно, между другото, е да пишеш кратко.
лесно е да пишеш дълго, ще набухаш, но много трудно да пишеш кратко и да видиш кое да отсееш, есенцията, нали? Кое е онова, което като го фаниш и да ти като наръчник. Не като да си четеш статия, за да убиш време. С такива статии имам много. Та вече имам някаква интуиция. Аз затова ми е трудно да науча някой, защото аз го виждам. Аз го виждам, но не мога да го обясня. Знам кое трябва да се махне, знам как трябва да се оформи. Аз то ми е в главата. Виждам го и просто го пренасям в материала. Много съм добър в това нещо. В оценяването е най-важното и мисля, че доста добре се справяме. Имаме източниците, въпрос е да седнем. Абе, като Микеланджело ли там беше казал, дай ми един камък, аз ще махна всичко излишно от него. Нали ще стане? Еми, това правим, ние сме със съдържание. Ето се забелязвам, че напоследък в онлайн средите се говори доста за плагиатство, за кражба. А каква е разликата между чиста кражба и плагиатство и взаимствието на идеята или начина на структури? Аз не знам също коя е обратната дума на плагиатството. Всички крадем, човек. Идеи. Крадем идеи от Запада. Съдържание. Всичко се... Значи, никой не е измислил топлата вода, няма и нужда да го прави. Скоро бях чел едни много яки материали, които така ми се искаше да направим при нас, да, нали, през нашата призма. Това да крадеш, нали, в кавички идеи, но да ги... Абе, все едно вземаш някои съставки, детски открана от някъде, вкараш ги в една машина и те излят съвсем различен продукт. Аз това винаги ми е било идеята. Не директно да копираш, да крадеш, а да вземаш идеи, да вземаш принципи, да вземаш инструменти и така да ги опаковаш, че те на изхода на машината, на поточната линия да стават съвсем различен продукт. Защото ти от едни съставки мога да направиш много различни неща, в зависимост от консистенцията на всяка една, нали така. И винаги с това съм се стремял. Примерно, както ти казах преди малко, вземе някакво източника, някакво материала. От тях избираме само най-важното. Отсяваме го. Правим си отделна структура. Там обаче аз почвам да си го прочувам през моята призма и то от много хора, между другото, си мислят, че копираме статии и те не читат статиите, съдят само по заглавието. А то вътре ни е тотално преработено, отсято е направено коренно различно и 100 пъти по-добро от оригинала. Такова копиране и крадене аз го приветствам. Нали? Но не буквално да вземеш, защото ако вземеш името Lifehack и си го сложиш на твоя подкаст за лайфхакери или курс за лайфхакери, еми всеки ще асоциира с моя сайт и ти ще си изглеждаш несериозно. Това взаимстване не е окей. Но ако вземеш някакви идеи от сайта и си пречупиш през твоята призма и им сложиш както си избрал непримиримите, нали, с твоята си марка и призма, тогава става си твой продукт. Но и трябва да се даде кредит за някои неща. За някои неща трябва да се даде кредит със сигурност, но когато те са друг продукт, кредита вече на кого да го дадеш. То е коренно различно, то няма общо. Ти всичко си сменил, просто си взел концепцията. Разбираш ли? Това е като да си продуцент на предаване. Ние сме продуценти на съдържание. Продуцента взема едно предаване. Купувам правата или както аз купувам книги, източници, ресурси, плащам се за тях. Вземам ги и аз си продуцирам нещо подобно. Но то вече не е... Сега не ги помня всички предавания. Там е с някакво друго име. Но принципа вътре е същия. Ти работиш с голямо желание някакви път, даже след като затвориш лаптопа и се кажеш, че няма да го отваряш повече. А ти много си чел. Всичко. Все пак, кои си най-досадните неща, които трябва да направиш? Като затворя лаптопа, не? Във връзка с работа с Lifehack и Masterhack. Ами най-досадните ми неща, ако си кажеш вяра, е маркетинга, човек. Това е изключително досадно нещо, изключително затурмозяващо. Просто все едно влизаш някакъв кошер, се мъчиш да излезеш там. Тия неща досадни са ми, натварват ме, правя ги с нежелание, но трябва да ги правя, защото това е дистрибуцията, нали, от цялата част на бизнеса. Без дистрибуция, нали, някак да стигнем пък до хората. Това ми е най-досадната част, маркетинга. Ице, ако трябва да се върнеш сега, като се върнеш назад, има ли нещо различно, което би искал да направиш в развитието на Lifehack? Ами в самото развитие на Lifehack, всяко тази гледна точка, да, много различни неща ще го направя да си спестя 2-3 години. Но като цяло, може би щях да избера друг тип бизнес. Защото, както ти казах, съдържанието е нескалируем бизнес.
нали, само съдържанието, то ако имаш магазин е окей, там ти ще скалираш през съдържание, нали, чрез него, но ако само това правиш и не си медия някаква голяма, която има съвсем други цели, нали, да влияе или да е, да е в мейнстрима, нали, да е споделяемо и да е по-такива леки неща, нали, окей, но ако си искаш да бъдеш да правиш по-сериозно съдържание, много бавно става, защото може би това бих променил. Аз съм чувал за примери с музиканти, които след сингъл рязко тръгват нагоре. Еми да, за това говорим. За това говорим. И аз лично на това съм дял, примерно, и си мечта, примерно, след някой епизод, тотално ами, значи, виж, ти изначално си объркал концепцията, бидейки тук при мен, защото, нали аз, кой съм аз, никой не съм, нали, аз ще го споделя в моите канали, ама няма да донесе това скок, който ти трябва. Но може би това ще ти помогне лека по лека да стигнеш до тоя, който ще те изстреля нагоре. Абе, ви с Георги правили сте заедно подкаст? Да. Че не съм го видял. Но това е в началото около 20 епизод. А, то ще е интересно това. Двама подкастъри. И аз си мисля, че при нас всеки ден се връщам с такава мечта или идея, това ми е в главата. И при теб аз си мисля, че може с някоя статия също да се разчуи изведнъж и членовете да се увеличат многократно. Да, но знаеш каква е формулата, за да стане някаква вирусна? Първо трябва да е актуална тема, второ трябва да е, освен да е актуална, тя трябва да е местна, локална за България. Трябва да е нещо, а ние такива материали много трудно, не мога да ги вържим със съдържанието. И от тази гледна точка, нали, то не е много споделяемо, защото какво правят хората в Facebook? Примерно споделят някакви неща, които са актуални, злободневната тема на деня, новинарски новини. Това е. Новинарските статии, просто напиши някаква новина и ще се споделя. Ние правим друг тип съдържание. То не е за всеки. На нас не трябва, всъщност за нас трябва 1000 човека. Супер фенове и това е. Ние не искаме да стигаме до той 1 милион онлайн потребители, които са в България. Нека си стига други сайтове, не искаме други тип потребители. И сега спомена, че искаш да интегрираш спорта в ежедневието си. Има ли други навици, които искаш също да ги вкараш? Да, има един навик, който аз изпитвам трудности в делегирането. И както ти казах в началото, с микроменеджмента. Това ми е... това е по-зле от цигарите, ти кажа. Това са едни такива навици, които опитвам да се боря с тях. Трудно е, но ще се справя така или иначе. Но ще им отнеме известно време, защото наистина трябва човек да се научи да делегира и да се доверява на хората, с които работи. Нали, да, те няма го направят, както той му е в главата, но ако искам да се развива бизнеса, който правя, това трябва да го направя задължително. Иначе няма как да стане. Иначе кривата стои на едно място и не мърда ни нагоре, ни надолу. И все пак, къде слушателите могат да се свържат теб да следят това, което правиш? Ами, много лесно. masterhack.bg, lifehack.bg, kingsman.bg, Христо Стоянов, като напишат в Google, вече между другото има и друг писател, който излиза. Всъщност всеки, който иска да се свържи, просто напиши Христо Стоянов или lifehack.bg най-добре, защото аз обичам да гледат хората на мен, нали, през работата ми. Аз не съм чак толкова интересен и важен. Общо за тук му да се свържат с... и да видят това, което правим. В какво си се е провалил? Ах! И в много неща. В много неща. Ама така някакво генерално... Аз съм малко така по-предпазлив. Обичам рискове, ама първо го изчислявам. И много не скачам така без да гледам. Провалял съм се в дребни работи, но... и в лични работи съм се провалял, но те са не си тема на този разговор. Но така някакъв грандиозен провал не се сещам. Имаше едно fuck up night, там дето разказват за провалите си. Ми, аз не мога да разбера пък какво толкова има значимо да се биш гърдите, че са провали. По-скоро, както е това друга тема да не е за сега. А с какво се гордееш най-много? С дъщеря ми. С дъщеря ми това е... преди 5 години, щях да кажа, нали,
сайта, който съм направил, нали, с това, което ме знаят хората, но след тога, когато тя се роди, просто всичко стана на заден план. Благодаря много и за това, че не си се отказал и продължаваш въпреки трудностите. И все пак се надявам да достигнеш етапа, в който ще може рязко да скалираш бизнес. Ами тогава ми се обади, да може и ти да и твоя да скалира рязко. Благодаря ти за вниманието. Благодаря, че слушахте целият епизод до край. Още веднъж, ако имате интересна история и желаете да я споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики, препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Примеримите подкаст. Отговарям на всичко и всяко ваше мнение е изключително важно за мен. Лек и разкошен ден!